Залата е много надъхваща. Първите ми впечатления, като влязох, че влизам в една много модерна европейска зала. Различно стои от другите зали, които са в България. Ходил съм в такива зали, ама не в България. Има огромен болдър, който е с всякакви видове стени, надвеси, полегнали, които ги няма в другите наши зали. Мисля, че залата е много яка. Детския спорт в момента много голямо развитие имаме, все повече деца участва и ако тук почнем да правим и състезания, отделно само от любителското катерене, със сигурност в бъдеще ще имаме още много успешни състезатели, млади таланти, които ще развиват спорта. Виждайки, че има нова зала за катерене в Пловдив, се радвам, защото по този начин ще се развие самото катерене като спорт. Като цяло за Пловдив си беше нужна една такава зала. Това, което сега виждаме, е, че е много уютна, има огромно пространство, различни стени, може да се започне от по-ниско ниво до по-високо и е много добро място за точно това развитие. Много е важно хората да се запознаят с катеренето и наистина се радвам, че това се случва в Пловдив. Дълго време на мен ми липсваше точно такава среда, където да мога да тренирам и най-вероятно вече ще мога да се връщам за повече време в Пловдив, освен да видя семейството. Този път ще мога да остана повече време, за да направя някоя по-трудна тренировка. Мисля, че има нужда всеки един град от такава зала. Много е хубава, защото има различни неща за катерене, различни стилове. Залата е единственото място, където ние може да тренираме и да практикуваме. И няма друго място, което да ни даде тази тренировка, която ни е необходима за катерене. От София съм, но моят мъж е от Пловдив и много се радвам, че най-сетне тук има зала, защото всеки път, когато идвам в Пловдив, има къде да катера. Много е хубаво, защото хора, които нямат такъв опит, могат да започнат от нулата и тук е прекрасна среда, в която можеш да изградиш един хубав фундамент.